Здравейте, от мен е Златина Йонова и Code Fashion TV. Намираме се в Este Clinic, за да се запознаем с най-новата система за прикрепване на коса CNC. Гледайте! Аз съм доктор Илю Стоянов и вие гледате Code Fashion. До мен е доктор Илю Стоянов. Здравейте, за нас е изключително удоволствие да бъдем днес тук. Ще ми разкажете ли първо за вашата среща с Стефано и за вашата съвместна работа с него и с клиниката в Болония? Здравейте, здравейте на всички ваши почитатели. Срещата ми с Стефано Оспитали, който вече мога да кажа, че освен мой партньор в бизнеса и мой много добър приятел, стана до известна степен случайно. Знаете, хубавите неща в живота стават малко случайно. Аз се запознах с Стефано на един конгрес, където той представи своите продукти и те ми направиха огромно впечатление. Влязох в личен контакт с него, след който той така прегърна идеята да осъществиме една съвместна така работа в България, в София. Разказах му за моята клиника, разказах му за това, че съм пластичен хирург и така нататък. Той беше очарован от идеята и така лека по лека, след няколкото имейла, телефонни обаждания, стигнахме до една среща. Аз отидох в Болония, защото той много държеше да ми покаже фабриката в Болония, където се произвеждат системите. Което всъщност беше един изключително добър ход от негова страна, защото аз бях безкрайно впечатлен от тази фабрика. Чистотата, организацията, хората, които работят вътре, иновативните технологии, които те използват, всичко безкрайно много ме впечатли. Знаете, италианците са царе на дизайна, модата, просто това тяхно усещане, вътрешно чувство за красота, стил, беше пренесено в тази фабрика. И отивайки там, той ми предложи, не искаш ли да ти направим на теб една такава система? И аз така малко се поколебах, защото до сега никога не бях мислил върху това нещо. И казвам, защо не? И така, направиха ми система, поставихме системата и аз вече месец и една седмица горе-долу съм с тази система. И как се чувствате? Усеща ли се, че имате чуждо тяло върху вас, върху главата си или е абсолютно нормално? Не. Повярвайте ми, абсолютно нищо не се усеща. Усещането е като и без система. Вие нищо, по нищо не разбирате. Дори когато пипате главата си, няма разлика между докосването в областта на системата и в областта на там, където няма система. Може да решите косата си, може да я дърпате, може да карате велосипед, да играете в футбол, знам ли какво още да ви кажа. Няма никаква разлика. Спи се с нея, не се сваля, изобщо нормален човешки живот, абсолютно нормален. А кой в момента, имате ли наблюдение при мъжете или при жените по-голям интереса? Все още ми е малко трудно да кажа, защото ние сме от няколко седмици, вече работиме с клиенти. За сега, поради появяването ми в няколко телевизии, социални мрежи и така нататък, като че ли малко по-голяма интереса от мъжете. Но то не е, защото системата не е приложима за жени. Напротив, тя има огромно приложение и при жени. Както от естетична гледна точка, така и при жени, които имат проблем, т.е. опадване на косата алопеция, така наречената, по различни причини. Травма, операция, химио, лъчетерапия, разбирате ли? Така че системата е приложима в абсолютно всички случаи на уредяване или на опадване, частично или тотално на косата. Жени за сега сме направили няколко, като там тяхното желание е за сгъстяване на косата. Тоест, системата се използва вместо екстеншени. Аз казах и преди на брифинга,
В много от страните в Западна Европа, много, 42 страни са в цял свят, където той мисля, че има такива центрове, в тези страни, и то по няколко центъра в държава, в тези страни много малко от жените поставят вече екстеншени и затова те изглеждат естествено. Там не може да различите жена с хубава коса дали е с екстеншени или не, защото те ползват тази система. Докато в България все още митува така разбирането, че екстеншени трябва да се слагат. Да, но те си личи, когато са сложени. Те пробиват през косата, поддръжката е малко болезнена. И най-важното, което трябва да разберат жените, е, че един екстеншен, който е доста тежък и който е прикрепен с клипси или с лепило към самата коса, към косама на клиента, води до така наречената алопеция ареата, т.е. загубване на много малки зони на собствената коса, което после се отразява. Това ме прави много щастлива, защото означава, че ако системата придобие по-голяма популярност в България, ще спрем така да виждаме тези по-изкуствено поставени екстеншени, ще можем да се радваме на доста по от естетична гледна точка, повече красива коса. Да, така е, но вижте сега, това е един ексклузивен продукт, който има и своята цена. Съпоставим с цената на екстеншените, цената на тази система е малко по-висока, отколкото е цената на екстеншените. Тоест, от тази услуга може би ще могат да се възползват както жени, така и мъже, но такива, които имат така над средното ниво финансови възможности. Защото производството на самия продукт, косата, естествена, европейска, това, че се прави всичко на ръка и че тази система е индивидуално изработена за всеки един пациент. Защото екстеншена какво е? Някаква коса, която се взема, прави се на едни редчета такива, прикрепва се към главата на пациента. Тя не е индивидуално изработена за него. Това оскъпява този продукт, но, повярвайте ми, не е нещо свръх над. Разбира се, но и качеството си има цена. Благодаря ви много и желаем успех на съвместната ви работа. Моля, благодаря и аз за интервюто. Желая успех на вашето предаване, на вашата телевизия. За мен е огромно удоволствие да ви приветствам тук в тази толкова красива обстановка, защото, разбира се, когато сме в компанията на доктор Илю Стоянов, винаги говорим за красота. Този път също ще говорим за красота. Малко ще се върна към Неделя Щомова, след това ще ми поразроши доктор Стоянов малко. Но преди това искам да ви приветствам с добре дошли на представянето на CNC. Това е система, която има за цел превенция на обезживяване. Тя е официално разработена от Чезаре Рагаци Лабораторис в Италия в партньорство с най-влиятелните университети. Компанията има 10-летна история, в която се работи точно по отношение на превенция на преживяване. Това, което аз бих искал да ви кажа, е, че тази система влиза за първи път в България. И това е повода да направим този брифинг с вас, за да може бъдещите клиенти за мен, за тях може би хора, които имат нужда от това нещо, да знаят, че то съществува и в България. Системата е индивидуално изработена за всеки един от клиентите ни. Това е най-важното нещо, което я отличава от всички останали подобни системи или перуки, топета, каквото и да е друг. Това, което още в началото трябва да бъде казано е, че това не е трансплантация на коса. Ние правиме и трансплантация на коса, но това не е трансплантация на коса. В какво се изразява и как протича процеса съвсем накратко на изработването на системата? Само няколко думи. Пациентът идва в
Есте клиник. Ние правиме една мярка на морфологията, т.е. взимаме мярка на морфологията на черепа, т.е. всички извивки, всички характеристики индивидуални на неговия череп биват взети като мярка. Тази мярка се изпраща в фабриката в Болония, където един прецизен софтуер, компютърен, една машина, прави от тази наша мярка обратното. Точно копие на главата на клиент. Хайде, аз сега си искам да употребя думата пациент. След което зоната, която е определена за сгъстяване, тя може да бъде малка, може да бъде голяма, може да бъде на цялата глава. Зоната, определена за сгъстяване, се изработва така наречената клонирана мембрана. Това е... Хайде, по-простичко ще го кажа. Втори скалп. Изработва се от специален полимер, който има антибактериални, противогъбични така, свойства, за да може вашата собствена кожа отдолу да диша, да няма проблем с каквито и да е възпалителни или други процеси. Върху тази мембрана вече е изработена промярка, покриваща полето, което трябва да бъде сгъстено. А ръчно, едва ли не под микроскоп, персонала в фабриката от сутрин до вечер трансплантира косъм по косъм, разбира се, донорска коса, която е европейска. Как става определене на косата и нейният цвят, която да бъде трансплантирана върху тази мембрана? Прави се проба от естествената коса на пациента, т.е. ние изпращаме проба или снимка, или има специален трихотест, който се прави. Т.е. информацията в фабриката ние трябва да подадем каква е естествената коса, като острота, здравина, цвят и така нататък. За да може цветът на системата да бъде абсолютно идентичен с тази естествената коса на пациента. Най-важното, което трябва да разберат всички, е, че за разлика от перуките, тупетата и всички такива неща, тук много се държи да бъде спазен цвета, остротата, характеристиката на косама и най-важното, посоката на естествения растеж на клиента. Ако вие погледнете, защото аз съм се с такава система вече от един месец, и ако вие погледнете моята система, вие няма да различите нито цвета на скалпа, който е това. Тук е системата. Тя е отгоре. Тук това отстрани и това е моята коса. Но то няма разлика. Дори когато човек минат пръстите му през главата на клиента, почти нищо не се усеща. Казвам почти, защото има едно много малко ръбче, което е може би половин милиметър, което е тази мембрана, върху която е трансплантирана коса. Нещата са, как да ми кажа, променящи живота на човек изцяло. Вие може би виждате и на самите клипчета. Да, тази система може да бъде използвана и при редица заболявания. Тя може да бъде използвана не само за така естетична цел. Може да бъде използвана при заболявания, при травми, при упреживяване следствие на операции, алопеция, реата. Много, много са нещата, където тя може да влезе в полза. Например, при пациенти, които са след химио- и лъчетерапия. Също. Както казваме, ние в Италия учениците надминават своите учители. Доктор Стоянов прекрасно обясни всичко за продукта. L'azienda nasce in Italia 50 anni fa perché si voleva dare una risposta funzionale alle persone che perdono i capelli e ridargli la tranquillità e la gioia di vivere senza nessuna limitazione. Nostra firma, nostra fabbrica è stata fondata 50 anni con
намерението да подпомага хората, които са загубили децата си, за да могат да развърнат своята радост от живота и да напредват във всички посоки. Както виждате, аз също нося коса, направена по тази система, която може да се дърпа без да пада, мога да върша всякакви, да практикувам всякакви спортове и да живея така, както на мен ми е приятно. До мен е Стефано Оспитали от Чезаре Рагаци. Здравейте! Ще ми разкажете ли първо малко повече за компанията, която стои зад процедурата, тази толкова иновативна процедура, която днес ни събра тук? Siamo un'azienda italiana, la nostra sede è a Bologna, in Italia, e là produciamo queste protesi su misura. Siamo presenti in 26 paesi nel mondo, in oltre 120 punti. Ние сме италианска фабрика, която е създадена в Болоня и вече презентираме нашите продукти в 26 други държави. Надяваме се вече и в България. И adesso siamo felici di essere qua in Bulgaria con la clinica Este Clinica e il dottor Ilio Stoyanov. Щастливи сме, че сме тук в Este Clinica и работим заедно с доктор Стоянов. Точно това е и моят следващ въпрос. Как се събрахте с доктор Ильо Стоянов и решихте да работите заедно? Секунда, доманда. Коме авете фато и легаме кон ил доктор Стоянов? Ci siamo conosciuti lavorando nel mondo e ci siamo piaciuti. Lui ha una clinica fantastica e noi cerchiamo di lavorare sempre con i migliori in ogni paese. Запознахме се, когато работихме в различни държави. Разбрахме, че той има една прекрасна клиника и се надяваме заедно да продължим да работим в тази посока. А сега нека запознаем и нашите зрители малко по-подробно с тази иновативна процедура. Ще ми кажете ли всъщност каква е разликата между нея и присаждането на коса? La differenza fra il vostro sistema e il trapianto di pelle. Allora, il trapianto è un atto medico, sono i propri capelli che vengono spostati da questa zona tipicamente alla zona frontale. Присаждането е една медицинска процедура, която представлява взимане на коса от там, където имате коса, която се присажда на мястото, което е опадало. Noi invece, tenuto conto della situazione di deradamento o calvizia di ogni singola persona, realizziamo delle protesi su misura che devono fungere come una seconda pelle. Ние обаче взехме предвид това, че когато на някой е опадала косата, тя трябва да бъде запълнено това място с нова коса и ползваме тази процедура като прикрепяме космите върху една мембрана. Il nostro sistema di infoltimento a quel punto su questa membrana medicale ha dei capelli naturali, capelli mai trattati, identici a quelli della persona, per permettere una grande naturalezza e una funzionalità assoluta. И ние фактически прикрепяме върху тази мембрана, която се закрепва на скалпа на клиента, закрепваме коси, които са истински натурални, не са били боядисвани, не са били третирани по никакъв начин. Добре, това освен при проблеми като косопад, може да се използва и като сгъстяване при мъжете и при дамите. А колко време трябва самата процедура? Система си ползаре non solo in caso di calvizie, ma anche in caso di altri, cioè altri difetti. Sì, il sistema si utilizza nelle diverse tipi di alopecia, ma anche durante il periodo della chemioterapia, ma anche per bellezza, per l'extension, con un sistema innovativo che non va a danneggiare i singoli capelli. Значи системата се използва не само при оплечивяване, също така в случай на лечение с химиотерапия и в случай на опадане на коса на определени зони от главата, така че да може да се възвърне на клиента истинската му коса и той да придобие този вид, който е имал преди това. Това е чудесно за господата, но е много иновативно и за дамите, тъй като вече всяка дама, която иска да има дълга и гъста коса, може да забрави за екстеншените, тъй като те са изключително изкуствени. Dimenticare gli extension che sono Sì, sì, è bello per tutti. Donne Системата е добра за всички, за жените също. Abbiamo visto prima due casi di due donne con il nostro sistema.
e tanti uomini e tante donne in giro per il mondo sono passate al nostro sistema CNC e sono molto soddisfatti di aver ritrovato questa serenità, questa gioia di vivere e il sorriso. Видяхме вече два модела, които показаха своите коси, поставени по този начин. Има много такива мъже и жени по цял свят, които вече ползват тая система CNC и по този начин си възвръщат радостта от живота. Абсолютно по нормален начин можем да живеем с тази система върху нас, нали така? Можем да третираме с козметични продукти, можем да си правим прически, да плуваме, да си къпем. Sì, si può fare tutto dal dormirci, perché chi è abituato con la parrucca poi la parrucca la toglie, invece col nostro sistema si dorme, ci si sveglia la mattina con i propri capelli, si può fare la doccia, nuotare, qualsiasi tipo di sport, andare dal parrucchiere, cambiare look, cambiare colore, fare le mesh. Можем да правим всичко с тая коса, можем да се къпем, да спим, защото този, който има перука, той трябва да я сваля нощно време, докато с тая коса може да се спи, да ходите на спорт, да плувате, да си правите прически при вашия фризьор и така нататък. Благодаря ви много и може да завършим с така едно пожелание към нашите зрители, които ни гледат и съвет към тези, които искат да се обърнат към вашите услуги и така да изпробват тази система. E coloro che vogliono usare il vostro sistema saranno i benvenuti, i primi clienti bulgari qua alla Este Clinic, spero di incontrarli personalmente. E per chi vorrà, sempre le porte della nostra fabbrica in Italia sono aperte per vedere come produciamo questo prodotto. Надявам се, че всички, които искат да ползват нашата система, ще дойдат. Те са добре дошли в Este Clinic да получат най-добрата услуга и също така, ако искат да дойдат в Болония, да видят фабриката на място как работи. Благодаря ви много за това интервю, пожелавам ви успех. Grazie mille. Ciao.